10. Ами ние имаме три вида. Класическия, един който е с лукум, защото българина много обича кознак с лукум, и един който е тип панетони с шоколад и различни видови ядки. Слагаме три вида ядки, работим с хубави италиански и белгийски шоколади. Може би това съставките са много важни. След COVID кризата, според мен много хора, за да намалят цените и да станат конкурентоспособни, бутнаха качествата на самите съставки на всички продукти. Слава на Бога, брашното ни е уникално българското и с много добри спецификации, това дава добри резултати при печенето, разбира се. Ми аз смятам, че е известна, защото Пловдив винаги е бил еснавски град, занаятчийски такъв, и нашата пекарна е тип занаятчийска, точно такава. А и може би с усърдие постоянство, 16 години са малко време. Непрекъснато идват нови и нови хора, които са чули от други хора. Интернет доста помага. Наскоро имахме два автобуса с американски туристи, което беше много готино. Младежи, тинейджери. И те се снимаха, шерваха, Инстаграм. И това се случва непрекъснато. И много чужденци минават през нас. Почти всеки от екипа говори чужд език. Добри съставки, български ако може, много време, търпение, изпичане, което също е доста важно, и любов при замесването.